случайно в този свят. И няма нищо случайно в този живот. Не можем да си въобразяваме, че ние управляваме живота си. Всичко е предначертано. Добре е да не се опитваме да променяме съдбата си. Този комплекс ми показа точно това. Хиляди пъти казах, че няма да инвестирам на Българско Черноморие заради това, което видях в Слънчев бряг, Влас, Равда. И Господ реши да ми покаже, че не аз определям тези неща. Забима като пирон в кисело мляко тук. Слава на Бога! В Созополис я попала в 2014 году. Сразу в это место влюбилась. Великолепно сделанный поселок, прекрасное море. Не зря здесь находится улица Виапонтика, по которой летят перелетные птицы. То есть здесь особое место, энергетический разлом земли. И это все ощущают. Прекрасные люди, прекрасный хозяин Созополиса, который делает двойной фейс-контроль и подбирает людей, с которыми интересно. Живя в Созополисе, я нашла новых друзей, очень приятных людей, с которыми очень приятно и интересно общаться. Чувствам се великолепно. Намерих себе си. Пресях приятелите си, в кавички. Разбрах какво е удоволствието да се събудиш с усмивка, да заспиш с усмивка, да се радваш на чайката, на рибарите, на вълната, на светлината и да откриеш нещо, което древните са знаели преди нас. Светилищата. Най-енергийното място на комплекса е тук. Древните всичко са знаели. Тук са получавали енергията от космоса. Лесно е да ликвидираш тракийските светилища и да направиш две къщи. А кому са нужните? Никому. Историята. 2500 години преди нас. Искам тук да събера хора с позитивна енергия, за да може позитивната енергия на мястото и позитивната енергия на хората да създаде енергиен център.
Я живу в Созополе со своей семьей уже больше года, наверное. Мне здесь очень нравится, уезжать не хочется. Лето пробежало просто моментально, как один день. Нигде никогда такого не было. Великолепные люди, рестораны. В общем, все, что меня окружает здесь, мне очень нравится. И те, кто услышит меня, пускай подумают о том, что здесь есть такое место в Болгарии, куда стоит приехать и стоит остаться. Меня зовут Алексей. Мы уже 4-й год живем в Созополисе. Можно сказать, что это удивительное место, которое мы когда-то встречали. Мы очень счастливы, что мы нашли здесь свой дом. И желаем, чтобы люди, которые будут потенциальные наши соседи, мы желаем, чтобы они тоже нашли такое счастье. Винаги съм мечтал да бъда кремиран и праха ми да бъде разпилян от морето. Обелиск? Да. Символ на вечността. Хано Муртак. Човек е добре да живее, умира и друг се ражда. А нали това е смисъла? Да оставиш част от себе си и да има внуци, правнуци, да видят тая красота и да си спомнят за бащата, за дядото, за прадядото. Това всъщност е смисъла. Една добра идея за начина, по който си живял, за пътеката, която си оставил.